Дистанционното обучение, породено от пандемията от COVID-19 и предизвикало търсене на нови решения за подобряване на знанията на учениците, посочиха експерти от Варненската организация на БЧК при откриването на седмицата на водната безопасност. В края на учебната година, по традиция, хуманитарната организация раздаваше листовки на подрастващите, в които са посочени базисни знания за опасностите, които крият различните водни площи и как рисковете от травма или смърт да бъдат избегнати. Затова от БЧК отново предлагат учителите да бъдат обучени на тема водна безопасност и да предават знанията на учениците. Замислено е обучение на учители в превенция на водния травматизъм, водно-спасителен минимум, неща, които всеки един класен ръководител трябва да знае и да ги вкара, дори само с информационна цел в часовете на класния. Ние общо взето, като говорим за тези неща, искаме много бързо да се случват много, много добре, но по някой път се забравя, че за да се направи, да се стигне до целта, трябва да се направи първата крачка. И аз именно в тая нова форма виждам един доста така голям потенциал на цялата структура, която се занимава с образованието, с средното образование. Част от седмицата на водното спасаване включва и научно-практическа конференция по темата. Заявка за участие през тази година са дали лектори от Медицинският университет във Варна, от Висшето военноморско училище, от Русенският университет и други. Особено интересна тема ще бъде представена от Института по океанология. Национална оперативна морска обсервационна система, става дума за система с автоматични буйове, които контролират в реално време температурата и вълнението на морските води и след това със сателитна връзка. Това има пряко отношение към безопасността и към нашата работа. Експертите припомнят, че за намаляване на опасността от инциденти трябва да се посещават само водни обекти с осигурено водно спасяване и да се спазват инструкциите на спасителите.